Здравейте, с още от деня. Напрегнатото очакване на резултатите от вота в Съединените щати, рязкото нарастване на COVID случаите у нас и как бизнесът преминава през икономическата криза в нашето предаване. Така започваме днес. Днес парламентът всъщност не успя да събере кворум и постави голяма въпросителна пред това дали няма да се постави на риск приемането на бюджета за до година. Параметрите са ясни, но как ги чете бизнеса? В студиото ни е изпълнителният директор на КРИБ Евгений Иванов. Здравейте и добре дошъл в нашето предаване. Нека да започнем от световната новина и да се опитаме да я преведем на наш роден език, за да направим връзка с изборите в Съединените щати. Сегашният американски президент е човек от бизнеса и той управлява страната по един много по-различен начин, отколкото я управляваше предишния президент Обама. Американската мечта е на заден план, на преден план е America First. Въпросът ми е, стават ли по-добри лидери и по-добри управленци хората, които идват директно от бизнеса? И да, и не. Отговора зависи кой. Лично аз познавам Тръмп в годините му, когато фалира за първи път. Присъствах в Нью-Йорк на това как му отнеха яхтата, хотела Плаза и защото всичко, което имаше. И той възкръсна като Феникс от прахта, за да фалира втори път. И неодавна бях в Лас-Вегас и видях чисто нов хотел Тръмп, който предстоеше да бъде открит. Тоест, представянето на хората от бизнеса във властта не винаги е еднозначно. В случая, може би е добър бизнесмен и като действащ президент, но за България пак резултатът не е еднозначен. Такъв тип лидери се интересуват повече от America First, и не толкова от България секънд. Балканите са на последно място в европейските му интереси, а за нас това не е добре. Обратно, демократите, аз съм специалист по Америка, между прочим, като студент и след това като магистър и така съм доста навътре в процесите, които вървят в тази страна. За България политиката на демократите би била по-полезна от международна гледна точка, отколкото тази на президента Тръмп. Но по друга страна, Америка винаги е била един локомотив, голям локомотив, и ако попадне в блатото на социализма, както Тръмп предсказва, че би се случило, ако Байден дойде на власт, нещата ще бъдат разлези за целия свят, включително и за България. Може би за това очакването в целия свят е толкова напрегнато. За това и раздвоено в оценката си. Кой ще бъде победител. Сега, за да се върнем на наша родна почва, управляващите и здравните власти търсят в момента баланса между това как от една страна да се овладее пандемията и от друга страна икономиката да не тръгне надолу, да се задържи стабилна. Мерките, които анонсира правителството, достатъчни ли са икономическите мерки за стабилизиране на ситуацията в момента? Първата мярка е бюджета като такъв. Бюджета е еманация на политиката на държавата във всяка една сфера. В случая, ако трябваше да коментирам преди седмица, всъщност аз си казах преди около седмица в едно участие, че това е единствено възможният бюджет в период на криза, на пандемия. Но ако трябваше сегашната обстановка да бъде пренесена преди около седмица, ще да кажа, че може би още малко трябва да бъде отпуснат колана и разходната част леко да бъде завишена. Защо? Защото само за тази една седмица стигнахме от 1000 до 4000 случая на ден. Виждаме какво се случва. Всеки трепери, всеки бизнес трепери, да не бъде затворен, да няма отново бариери, да няма отново ограничения. И това е страшно за бизнеса. Може ли бизнеса да си позволи да остане на пауза, индустрията да остане на пауза, за да минимизира разходите, които биха могли да се стоварят на главата на всяка една компания, ако се затворят границите, ако се блокира отново държавата и да не може да има и реална търговия, и да не може да има реално производство? Да, това е много хубав въпрос. Март месец ние казвахме, който си прави бизнес плана, трябва да осигури буфери. На всяка цена, защото лошото те първо предстои. Буферите са въздържане от ненужни инвестиции и ликвидност. Това са двата стълба на нормалното поведение в криза. Българската банка за развитие... Тези, които ни послушаха, оживяха и не само оживяха, стигнаха до растеж.
Една от новите мерки, които поискахме и е факт, е леко отклонение от 60 на 40 за тези новосъздадени предприятия, които са пораснали и искат да се развият, но понеже са регистрирани след онзи краен срок, тогава преди кризата не могат да се възползват. И мерката заетост заедно всъщност даде възможност да наймат хора безработни от борсата и държавата да им плаща минималната работна заплата плюс осигуровките. Това е сериозна мярка, бих казал, за тези, които искат да растат. Българската банка за развитие сега ще отпуска кредити именно за да осигурява ликвидност. Това беше анонсирано преди няколко дни. Кредити до 2 милиона лева на предприятия по-големи с заети до 250 души в тях. Това мярка добра ли е и ще могат ли много предприятия и бизнеси да се възползват от нея? Това е много добра мярка и ние разглеждаме обаче като част от комплекса мерки, които са за подкрепа на бизнеса, тъй като едни имат нужда от ликвидност, други имат нужда от свежа глътка, за да не глътнат вода. Въздуха да не глътнат вода. Това са тези, които са на ръба на фалита. Тях ликвидност няма да ги спаси, тя ги спасява други мерки от типа помощ да се задържи персонала, който иначе ще го търсят с лупа. Знаете какво беше преди кризата? Щяхме да внасяме откъде ли не. А сега се чудим как да задържиме тези, които желаят да останат. Те искат да останат, но не може да им плаща работодателя. И затова поискахме от министър Сачева и доколкото разбирам, нещата са в ход и ще се случи. Продължава на мерката 6/40 до 31 юни до година. Туристическия сектор тогава ще започне да се развива. 80/20 трябва да е валиден за тях. И това от сега трябва да се планира, а не на 31 юни. Има я още една мярка, плащане на работници, която беше анонсирана от министър Сачева. Плащане директно на работниците, като се заобикалят работодателите с идеята да бъдат подпомогнати самите работници. Вижте, това е и положително, и отрицателно, защото този работник трябва да бъде разполагаем някъде, за да работи. Когато му се плаща директно, той дали ще бъде на борсата и ще получава тези пари директно, или ще ги получава от министерството, разлика аз не виждам. Но така ще има ангажимент да бъде при работодателя, който при нарастване на портфела на поръчките би могъл веднага да започне работа и този работник от почивка да започне на другия ден да работи. Той е всъщност разполагаем за бизнеса. Докато другия работник не е. Казвате, той е някъде че и си харчи парите. Казвате, че всяка фирма трябва да има буфери, да ги осигури за моментите на криза. Виждате ли обаче такива буфери в бюджет? В големия бюджет, в който са анонсирани много социални разходи, прекалено много социални разходи, казват критиците на управляващите, които са съставили този бюджет. Разходи за медицински цели, за здравеопазването са много. Самия финансов министър казва, това е бюджет с фокус здравеопазване. Необходими ли са обаче буфери и не толкова много разходи, за да могат да се посрещнат дните на криза? Разходите, даже бих казал, са малко предвид на това, което се случва в момента. Виждате, няма линейки, няма персонал. Персонала не идва да работи без възнаграждение. Дори доброволците трябва да бъдат възмездени. Тоест, ние трябва да бъдем уверени, че имаме възможност да им платим. Със сегашния бюджет това е възможно към днешна дата. Какво ще се случи обаче към декември е трудно да се каже. Затова, когато България емитира този дълг при тези прекрасни условия, ние бяхме на ръба да кажем, искаме още. Взимайте сега, защото ще връщаме по-малко, отколкото сме взели в годините. Очакваната инфлация, ниските лихви правят този дълг почти подарък. Затова бихме се радвали, ако беше взел министър на финансите още малко, нямаше да бъде зле. Но питате за буфери. Най-големият буфер е Европа и тези огромни 50 милиарда, които очакваме до 2030. Това са парите не само по плана за възстановяване и устойчивост, които са около 12 милиарда. Това са всичките пари по кохезионната политика, директните плащания, това е общата селскостопанска политика, това са развитието на селските региони. Даже там на места има бюджет за закупуване на линейки. Фигуритът. Има ги. Това е големия буфер. И ние разчитаме на... Все пак ние сме част от Европейския съюз. Разчитаме на тая солидарност и тая идва точно на време. Много от нещата, които готвихме като предложение и бяха приети от Министерството на икономиката, което работи изключително активно, и аз съм благодарен на новия министър,
трябваше да бъдат нотифицирани в комисията. А това е дълъг период на чакане. А сега сигналите, които идват от Брюксел, имаме готови проекти, почвате веднага, включая и грантове, само и само да излезем от пандемията. Уверен ли сте, че толкова бързо ще дойдат тези европейски пари? От 1 януари. Те са почти алокирани. Една малка част все още си търси портфела и там е битката между всички страни членки, кой ще превари с по-добри проекти. Така че ние работим в тази посока. Отидеме даже среща с онлайн с Томислав Дончев, където ще обсъждаме точно и подхода. Не само перата, сумите, които те са решили, че трябва да бъдат алокирани, но и това, което бизнеса иска и синдикатите искат. Анонсираните от вицепремиера Дончев стълбове бяха ориентирани към енергийна ефективност, към зелен пакт, към дигитализация. Това ли са секторите, които трябва да бъдат реформирани? Когато говорим за дигитализация, не е ли време вече това електронно здравеопазване най-сетне да заработи? Защото виждаме в условия на пандемия не могат да се издават електронни рецепти, не могат да се назначават от дистанция лекарства, лечение, не може да се проследяват болните. Не загубихме ли ценно време, чакайки все някой да направи това електронно здравеопазване? Точно така е. В момента има, между прочим, бюджет. Има и изпълнител, но все още резултата не е на лице, което е голям пропуск. Казваме го и натискаме това да се случи. Оказва го огромен натиск и работодатели и синдикати това да се случи. Това е част от четирите стълба в частта здравеопазване. Заложено е, надявам се, че този път няма да има пропуск. Да си вземем уроците, да, от... Какви са сроковете, които вие лично, казвате, натискаме като организация, вашата организация, какъв срок ще постави пред държавата, пред управляващите? Кога трябва да е готово това електронно здравеопазване? В рамките на бюджетната година. Една година, не повече. Даже е много. Дигитализацията е друго важно звено. Аз съм паметлив и помня, че Areми Soft на времето имаше такава поръчка и беше почти готов. Трябваше единствено да предоставят кодовете за достъп, което не се случи, тъй като се намесиха различни интереси. Ама помните ли в началото на пандемията IT-сектора излезе с предложение 15 000 часа безплатен труд да предостави, за да може да работи по тази платформа? И въпросът е какво се случи? Въпросът е какво се случи? Този IT-сектор дали е онзи IT-сектор, който може да го направи? Или после си търси място по слънцето с странни аргументи. Аз ще ви направя. Ми да го бяха направили. Айде, чакаме го. Къде е? Нула. Като казахте... Щяха да правят респиратори, други автомобилостроители. Заговорихме за IT-сектора. Вие днес излязохте с една позиция по отношение на кандидатурата на Брайт в Тристранния съвет. Много пространна позиция, в която излагате най-различни аргументи, защо това не може да стане. Бихте ли разяснили малко повече? Значи тази позиция идва след първоначално изразената позиция от ръководството на АИКБ и на БСК, което ние изцяло подкрепяме. Просто решихме да се разровим и да видим дали няма още аргументи и намерихме купища аргументи, които са в подкрепа на тяхната позиция. Като започнем от чисто юридически, защо има изначални пороци, това не може да се случи. Не може една организация, която планира от една година да стане работодателска, да бъде регистрирана в обществена полза. Това знаете ли, че дава изключителни права да не се плащат данъци, да не се плащат ДДС, право на сгради, да се получават от държавата казвате, помощи. Казвате, че Брайт е регистрирано в обществена полза, не като точно така, търговски, не като работодателска. Като работодателска което организация. Е длъжна да направи по силата на кодекса на труда. Защо ние може да го направим, което искаме да бъдем работодатели и се отказваме от тези привилегии, защото не може да веде ни под една мишница. Привилегии тук, помощи тук и работодателска организация. Не е ли причината, след че някои компании ще се пренесат или как да кажа, ще започнат да членуват в тази конкурентна организация? Да бъдете така вие остри към тази организация. И какво да ви кажа? Ако сложите на една страна тези, които са там, и тези, които са в КРИП, само в КРИП, има и в другите работодателски организации, които са изредени там, като Microsoft, Telelink, А1, Telenor, Vivacom. Това е IT бизнеса. Може ли гигант като HP, да напусне с шум и трясък онази организация преди времето и да каже, вие пречите на бизнеса, IT бизнеса,
с шум и трясък. И има изказване, то е в виси на сайта на КРИБ, от представляващия тогава организацията. Значи има конфликт много сериозен между истинския големи IT бизнес, индустриалния и един по, така бих казал, къде трябва да се разреши този спор? Защото арбитъра не могат да бъдат организациите, а може би социалното министерство. Имате ли отговор на този въпрос? Комисия, която аз вярвам, че няма да се подаде на огромния натиск, между прочим, който има, за да се случи това, което някой иска да се случи. Там има критерии и тези критерии трябва да се изпълнят. Но самия факт, ние сме клъстери и трябва да влезем. На сайта се е показано нашия какъв маразъм е било създаването на клъстерите преди 5-6 години. Половин милиард почти освоен за примерно 2 милиона до 2 милиона за изграждането на административното тяло на клъстера. Това знаете ли какво значи? Персонал, хора, семинарчета, обучения, конференцики, дълготрайни материални активи и накрая нищо. Накрая се оказва, че парите са изчезнали. И затова ние планираме с другите организации да сезираме ОЛАФ, да видим какво е взето, какво не е взето, дали е правилно, дали не е правилно. Защото ако това нещо се случи в Тристранката да влезе, след това виждате сумата, която предстои да бъде освоявана, е 50 милиарда. Добре, не може един, който се е провинил тогава, да иска да бъде на баницата отново. Продължаваме да търсим отговори. Ще проследим как ще се развие този сюжет. Благодаря ви много за разговора в студиото на Още от деня. Евгений Иванов, изпълнителен директор на КРИБ. А сега към темата от... Сега продължаваме ето как. Втората вълна на пандемията. Как да се предпазим? Разговор с доктор Александър Симидчиев. Кой, Тръмп или Байдън, ще е президент на Съединените щати? Е въпрос, чийто отговор ще бележи световната политика за следващите 4 години. Продължаваме предаването с кратък коментар на анализатора Мартин Табаков, когато го включваме сега. Господин Табаков, Байдън води, но Тръмп почти обяви, че е победител. Кой и какво ще определи фотофиниша? Нещо връзката прекъсна. Може би ще я възстановим след малко, колеги. Ето го на линия, господин Табаков. Дали ме чухте? Господин Табаков, здравейте. Здравейте. За съжаление, не успях да чуя въпроса. Кой и какво и кои избиратели, кои щати ще определят фотофиниша, в който Байдън води в резултатите в момента, но пък Тръмп вече се обяви за победител? Тези щати, които в момента имат най-голямо значение по отношение на това кой ще бъде 46-я президент на страната, са вече добре известната и коментирана Пенсилвания, но успоредно с нея и други щати от Средния Запад на Съединените американски щати, става дума за Уисконсин и Мичиган. И когато споменаваме всички тези щати, нека да направим следната оговорка. Първо, една от ключовите разлики, които съществуват към този момент, в сравнение с това, което се случваше допреди няколко часа, е това, че кандидатът на демократите Джо Байдън успя да обърне резултата, макар и с много малко все още, но и в Уисконсин, и в Мичиган. Ако това се задържи и окончателните избори в двата споменати щата бъдат в полза на претендента от Демократическата партия и ако той задържи предината, която той има в момента в Невада, това означава, че той ще бъде 46-я нов президент на Съединените американски щати. Разбира се, от изключително значение в този контекст е, за да може самия президент Доналд Тръмп, действащия такъв, да съхрани своите шансове, да спечели в Пенсилвания, която също ще бъде по-спорно, колкото в момента ни показват данните, да задържи подкрепата си в Северна Каролина и в Джорджия и по възможност да отмъкне, да открадне някой от двата щата, които вече коментирахме, било Мичиган, било Уисконсин. Но вижте, това са много важни щати, тези, които коментираме, основният епицентър на вниманието, фокусът на вниманието, не случайно в тези щати, които коментираме, това е Средния Запад, Съединените американски щати, защото точно този географски топус беше от изключително значение изобщо за избирането на Доналд Тръмп за президент през 2016 година, тъй като там има внушително количество на бели неквалифицирани работници, нека да го кажем. Те бяха един от основните електорални компоненти
благодарение на които, благодарение на чиято подкрепа, Доналд Тръмп стана 45-ти президент. И затова, когато гледаме в момента картата, която продължава да се променя, нищо окончателно няма към този момент, трябва да видим дали именно този компонент на белите хора, на хора, които по-скоро нямат бакалавърска степен, ще демонстрират такива нива за подкрепа към действащия президент, каквито направиха преди 4 години. И ако трябва малко да изпреваря рисково ситуацията, бих казал, че на този етап това по-скоро няма да се случи, защото едно от нещата, които ни показваха екзит половете, е, че Джо Байден всъщност се представя доста по-добре сред белите избиратели, включително мъже и особено жени, и конкретно в Средния Запад, който е, отново повтарям, най-важният географски топос за решаването на президентството. Господин Табаков, да очакваме ли съдебни дела и много голямо оспорване на резултатите, ако Тръмп загуби? При толкова деликатни разлики, каквито има в момента, защото ако се запази електронната картина такава, каквато я виждаме към този момент, това би означало 270 електора за Джо Байден и 268 за Доналд Тръмп. Ако това се съхрани като глас в електоралната колегия на Съединените американски щати, не би било учудващо, ако в случая действащия президент добегне до тип евентуално обжалване на тези резултати. Но знаете ли, тук влизаме в една много сложна юридическа процедура. Първо, тези резултати могат да бъдат обжалвани на местно ниво. След това отношение към тези резултати може да вземе и Върховния съд. Но знаете ли какво? Ние не можем да очакваме от Върховния съд да пренареди резултатите. Това, което можем евентуално да очакваме от него, той да наложи допълнително или повторно преброяване на пуснатите бюлетини. Но количеството на тези бюлетини няма как да бъде променено. Да. И започнем, това е една от основните теми в момента, защото и в Уисконсин, и в Мичиган, и в Пенсилвания продължават да се броят гласове, които са от тези така наречените предварително подадени, обикновено гласове подадени по почтата. И това Добре. Създава някакво напрежение. Благодаря ви, благодаря ви за този експресен коментар. Очакваме вашето мнение и в утрешния ден. Ще го търсим. Интересно. А сега преминаваме към другата важна тема, която следим. Рекордният ръст на заразените с COVID-19. В интензивните отделения са настанени около 200 души, което означава, че лекарите се борят буквално за живота им. В студиото е пулмологът Александър Симичиев. Здравейте и добре дошъл в нашото студио. Отделение за 200 болни, цели болници отделени за COVID болни, хотели за COVID заразени. Това ли са мерките, които вие очаквахте, че ще се случат при този толкова голям ръст? Това, което очаквах е, тъй като имаше времена, в които говорихме спокойно по тази тема и се знаеше, че ако не се спазват правилата, ще се стигне до този момент, в който трябва да се правят избори. Не само в щатите, а тук трябва да се правят избори за това какво да правиме. Аз лично бих предложил да насочиме фокуса на вниманието не толкова върху последствията, защото последствията от боледуването са влизането в болница, а в това да можем адекватно да реагираме спрямо цялото ни общество. Първо с програми, които целят да повишат носенето на маски и физическото дистанциране, за да забавят скоростта, защото ако ние не забавяме скоростта, колкото и да увеличиме леглата, те пак няма да стигнат. Така че трябва да намалиме скоростта на разпространение на епидемичния процес с обучителни послания към хората, с мерки, които да увеличат ползването на маски и физическото дистанциране. На второ място трябва да направим нещо, което се нарича медицински триаж, т.е. това е избор между това на кого да помогнем в условията на ограничен ресурс. Хората, които са нискорискови, ще трябва да могат да изчакат малко повече. Хората, които са високорискови, ще имат малко повече предимство, за да съхраним по-голяма част от нашето общество. Кой трябва да вземе това решение обаче? И не е ли много рисково да се взимат подобни решения в криза, в такава COVID-криза? Ясно е, че когато имаме криза, кризата никога не може да бъде очаквана. Можеше да бъде предвидено елементи от нея. Това, което се случваше в Италия в февруари-март, реално беше подобен тип взимане на решения, защото когато ресурса на системата не може да посрещне нуждите, трябва да се взимат такива решения. Без да искам да нагнетявам обстановката, но има достатъчно много пациенти, от които е ясно, че голяма част от тях
по-точно около 8-9% от тези, които са установени като заразени, ще влезат в болница. От тези хора около 6-7% ще влезат в интензивни отделения. Така че този ресурс трябва да бъде отделен и ефективно сложен там. Това, което трябва да знаем, е как да подхождаме към нискорисковите. Те не бива да задръстват системата. Те трябва да имаме много ясни правила, в които хората да знаят, че кога да не търсят помощ. Ако кога те имат, да не търсят помощ, имат, кажете? Когато имат ниско степенна температура, когато нямат други оплаквания, когато кашлицата им е повърхностна, не се задълбочава, когато няма затруднение в дишането, а просто изглежда като един лек, като една лека настинка или малко по-така разкършено тяло, тези хора нямат нужда да търсят медицинска помощ. Тези хора, които сега ни гледат, имат подобни симптоми, какво трябва да направят? Да звъннат по телефона на личния си лекар, да се обадят някой да ги посети вкъщи. Какво трябва сами ли да отидат някъде? В тази епидемична обстановка, вероятността, това, което преживяват като настинка да е коронавирусна инфекция, е голяма, защото основната част от това, което върлува в момента като инфекция, е коронавирусния. SARS-CoV-2. Тоест, ние знаем, че в момента епидемичната обстановка предполага да е това. Ако това беше грип, общопрактикуващите лекари щяха да имат право да издават по-продължителни болнични листове само на базата на клиничната симптоматика, защото не е необходимо на всеки един да диагностицираме, че това е това заболяване. Тоест, ресурсите могат да бъдат разпределени малко по-прецизно върху това хората, които са ниско рискови, да не отделяме твърде много ресурс за тях, просто да бъдат посъветвани, да могат да си останат вкъщи. Дори с елементарни неща не е необходимо да се прилагат медикаменти към всички болни. Има случаи на по-лекото протичане, които могат да минат и без медикаментозно лечение. Към тези, които имат повече симптоми и при тях трябва да се обърне повече внимание, общо практикуващите лекари разполагат вече, достатъчно време работиха с тези алгоритми, разполагат с поведение, с което те да селектират на кои болни да обърнат повече внимание и тези болни да бъдат адекватно насочени към места, където може да им се помогне. Личните лекари вече имат право да издават направление за тестове. Нека да кажем пак, има три вида тестове. PCR тестове, за антигени тестове и за антитела тестове. Да. Нека забравим третото. За антитела тестовете в момента нямат никакво значение. Това, което трябва да знаем, е, че има два вида тестове, които са едните малко по-бързи, това са антигенните тестове, и едни, които са малко по-бавни, това са PCR тестове. Кой да прави едните и кой да прави другите? Зависи от това какво целиме. Юридически, за да може да попадне човек в регистъра на заразените, той трябва да има PCR тест. Антигенните тестове, това е нещо, което направихме като анализ в звеното, където работя. Те съвпадат, антигенните тестове и PCR тестовете съвпадат в над 98% от случаите. Те се взимат по един и същи начин с смив от горните дихателни пътища, т.е. носа и гърлото. И резултата, който се получава, е практически, ако антигенният тест е положителен, PCR 100%, почти 100% ще бъде положителен също. Тоест няма нужда да дублираме тези тестове. Могат антигенните тестове, които стават много по-бързо и са на много по-достъпна цена, да бъдат по-широко използвани, но това, което трябва да стане, е тези тестове да могат да служат за по-нататъчно поведение, административно поведение към пациента. А те в момента като че ли не служат за това и е необходима промяна на методиката, промяна на указанията? Необходима е промяна на указанията. Това, когато стане, ще може тези тестове да служат като доказателство, защото те на практика съвпадат в много голям процент от случаите с PCR тестовете. Това би облекчило системата. Точно така. И тъй като тези тестове се наричат point of care тестове, те са тестове, които могат да се правят на много повече места извън само конкретни лаборатории, това ще позволи много по-близко да сме до проблема. В социалните мрежи вече виждаме много призиви на хора, които призовават свои приятели, познати и близки, дори и непознати, да даряват кръвна плазма, защото техните близки се борят за живота си в отделенията, интензивните отделения. Кажете, до каква степен лечението с кръвна плазма е подходящо и за кого? То си има строги показания. Реконвалесцентната плазма, както е известна този подход, е нещо, което доставя антитела, които бързо преборват вируса. Тя трябва да се приложи в точно определен прозорец от боледуването. Това са пациенти, които не може да са твърде леки. При тях, пак казвам, дори може да се мине съвсем без лечение или с елементарни симптоматични средства.
когато пациентите са достатъчно тежки, за да трябва да влезат в болница, същевременно не са вече с органни увреждания, които са най-късните фази на боледуването, това е прозореца, в който тази плазма може да бъде прилагана. Проблема с нея е, че трябва да има достатъчно дарители и достатъчен капацитет тези дарители да могат да дарят плазмата, защото там се минава един процес на това да остойностиме колко антитела има в плазмата и освен това дали тези, които са дарители, нямат други заболявания, които биха могли да поставят под риск. Призоваваме и чрез нашите репортажи, в нашите новини и предавания да се дарява плазма. Имаме само една минута до края. Кажете какво става с българската ваксина? Готова ли е тя? Това е въпрос, който може да бъде отправен към колегите, които се занимават с нея. Това, което аз мога да кажа, понеже снощи бяхме в едно студио с колегата, който води българската ваксина, тя е близко до финални резултати, но трябва да се доизчистят още няколко неща. Там чисто регулаторно. Добре, да я очакваме ли скоро? Скоро в никакъв срокове... случай. Не, скоро в никакъв случай, защото тя има регулаторни процеси, които изискват време, особено изследване на безопасността. Ефикасността е много лесна за изследване. Безопасността е нещо, което трудно и с много пациенти се изследва. Ми нека да завършим така. Маски, дистанция и дисциплина. Абсолютно. Това е нещо, за да намалим което скоростта да наблегнем. И да поставим системата във възможността тя да се адаптира по-лесно. Благодаря ви, доктор Александър Симичиев, за тестовете при COVID и лечението с кръвна плазма. Така се разделяме. Следва шоуто Последният печели с Орлин Горанов. Довиждане от нашия екип. We'll be right back.